Здравейте, скъпи абитуриенти! Уважаеми учители, драги родители и гости! Животът е истинското училище. Не пишете извинителни бележки на децата си. Вижте ни, те са щастливи, силни и уверени. Започва часът на приказка. Заповядайте, господин Пит, преди бяхме заедно. Благодаря ти много. Успех ти желая. Това сме ние, весели, щури и забавни, понякога странни, но никога няма да забравим прекараните моменти в училище и хубавите спомени. Имаме една изненада за нея. След като толкова години приемахте бележки, бележници ни викахте да ви дадем и така нататък, решихме, че трябва да ви предоставим най-голямата изменителна бележка, която можем да ви предоставим и да, последна включително. И извиняваме се, ако сме били лоши, непослушни, но документът се опитва да ни извини. И аз сега ще ви кажа няколко думи. Настъпи този дългоочакван ден, през който вие се разделяте с ученическите весели и безгрижни години. Денят, който съм сигурна, че ще остане в сърцата ви като един красив и незабравим спомен. Да се наречеш абитуриенти в гордост, защото всеки един от вас е стигнал до тук и е извървял първата важна пътека от живота си. До сега вашето училище беше мястото, където се учихте на знание, дисциплина и отговорност, но също така и мястото, където срещнахте много истински приятели, мястото, в което израснахте и имахте възможност да помислите за бъдещето. Сигурна съм, че повечето от вас с нетърпение са бързали да стигнат до този ден, но не забравяйте, че именно абитуриентския бал слага края на стария и отваря пътя към новия ви живот. Живот, в който все по-често ще ви се налага да взимате важни решения и да предприемате стъпки, които биха могли да го променят. Нека тези решения бъдат водени от значимите неща, които сте научили в училище и от безценните съвети на вашите учители. Борете се за своето щастие и място в живота. Стремете се преди всичко да бъдете добри и честни хора. Бъдете толерантни и склонни към компромиси. Броени дни ви делят от момента, в който всеки от вас ще получи своята диплома за завършено образование. Убедена съм, че на есен всички ще са студенти, бъдещи икономисти, инженери, юристи, учители, лекари, зъболекари, психолози, да не пропуснах нещо. Лингвисти! Лингвисти, да. Пожелавам на всеки от вас да намери правилния път в живота, но каквито и да станете, носете с гордост името от човек. С вас бяхме заедно цели 5 години, които отлетяха като миг. През този период не всичко беше идеално, но тук вие израснахте и сте готови да направите своя избор. Вратите на училището ще са винаги отворени за вас и когато се връщате в Севлиево, не забравяйте да се отбивате. Да кажете докъде сте стигнали, какви достижения, да се похвалите с успехите си. И винаги може да разчитате на мен. Пожелавам ви от днешния ден нататък живота ви да бъде точно такъв, какъвто сте си го представили през 12-те години в училище. Бъдете здрави, бъдете целеустремени и заредени с положителни мисли. Имайте смелостта да мечтаете и коража да сбъднете мечтите си.
Честит празник, мили мои ученици! Ние сме първия выпуск на класата ни в това училище и се надяваме и искаме да ви желаем следващия са все по-добри от нас, все по-хубави от нас. По-хубави да знаеш!